приятели и ваши съграждани. Предполагам се сещате за кой става въпрос, нали? Човекът, който отразява слънцето. Точно така! Искам да ми кажете, кой взе косата на Кръстю Фазанов, какво ще я прави, кога ще му върне? Безмълвни сте. Добре тогава, посрещнете така, както варенец може да посрещне варенец. Дами и господа, Кръстю Фазанов! Здравейте! Не може да се представите колко сте красиви, колко сте одухотворени. От това място ви виждам и много ви благодаря за широките усмивки, за тръпчинките ви, за ноздрите ви, които трептят с повишаваща се чистота. Невероятни сте! Честит рожден ден на МОЛ Варна! Искам да ви кажа, моята тъща също имаше рожден ден скоро, стана на 70 години. Аз си купих подарък, отидох при нея и казах, знаеш ли какво съм ти купил? Тя каза, не, какво? Викам, торта и свещи. Радваш ли се? Радвам се, зависи колко си ми купил. Викам 35, както обикновено. Ако не ти стигнат, ще ги палиш от двете страни. Викам, много ти благодаря, защото ако беше купил 70 и ги запаля, гостите ще пукнат от топлинен удар. Искам да ви разкажа една много интересна история за менеджера на МОЛ Варна, господин Калоян Костадинов. Не знам дали сте я чували. Тя се разказва като притча. Той тук ли е? Сигурно е тук. Не мога да го видя. Много хора има. Ето ви. Здравейте. Значи, веднъж на обяд господин Калоян Костадинов поканял част от екипа си, от своите подчинени, на обяд в почивката. Излезли навън, извън мола, вървели по улицата и изведнъж той видял на улицата една лампа, отия като на Аладин. Погледнал своите подчинени, хората от информационния екип, Яна и другата Яна, тук ли са? Може би са тук. Видял лампата, вдигнал е, разтъркал лампата и изведнъж изскочил един дух от лампата и казал, охо, ще ви изпълня по едно желание. Казвайте бързо, в почивка сме, казал господин Фазанов, господин Костадинов, кой ще бъде първи? Яна вдигнала ръка, казала, искам аз първо да си кажа желанието. Кажете! Тя казала, искам да съм на Бахамите с коктейл в ръка, изрекла, не изрекла, отишла на Бахамите. Кой ще бъде втори, попитал духът. Другата Яна каза, аз. Вие къде искате? Аз искам да съм на Карибите, до мене да има и красиви такива мъже, да съм на яхта. Отишла там. Останал сам господин Костадинов, духът го погледнал, му казал, вашето желание какво е? Той си погледнал часовника и казал, тия двете до края на обедната почивка ги искам на работните им места. Да, какъв е извода? Винаги давайте първата дума на шефа. Аплодисменти за господин Костадинов.